Спокойно мога да кажа, че Roll and More е страст и мисия в действие. Роди се малко случайно и на шега, но е най-истинското и смислено нещо, с което съм се занимавала. Преди няколко години се наложи да сменя изцяло начинът си на хранене и да премина към суров, веден и безглутенов режим. Явно така е трябвало да се получи, защото по този начин открих призванието си с малко експерименти в кухнята и от чистия стремеж да създам десерти, които да подхождат на новият ми начин на живот и най-вече шоколад, което е всъщност най-голямата ми страст. Това, което ще ви грабне при нас, е истинският и неадминат вкус, абсолютно чистият състав на нашите продукти и липсата на каквито и да било заместители, подобрители и рафинирани продукти. Десертите приготвяме с изключително щадящи методи. Използваме процес на дехидратация, като по този начин запазваме изцяло свойствата на вложените съставки. Вкуса на нашите десерти постигаме чрез най-добрите съставки, които можем да вложим с изцяло проверен от нас био и натурален произход. Не правим никакви компромиси с качеството и с продуктите, които влагаме. Вълшебният вкус на нашите десерти е възможен без животински продукти, без глутен и без захар. Roll and More десертите са 100% вкусни, 100% сладки и 100% чисто удоволствие без огризения.